Дами и господа, този поздрав е специјално направен за најдобрите мајстори в Дулово, сами и Семрах патроните. Од Дулово најдобрите няма като тях сила и мош в едно. Ајде брат ми, сами најдобрија си. За најдобрите мајстори. Најдобрите мајстори за сами и Семрах, којто иска да им скача, да заповяда по-добри од тях няма и да имате за хората в Дулово. За најдобрите мајстори јаша без Семрах патрона и сами шампиона. Мајстори номер едно, втори няма. Сака мајка сами и Семрах, такива мајстори не раждате за машини. Ще ви изгорят, ще ви гърмят с калашника. Сами Семрах, мајстори номер едно, мајостите, които са најсръчни и добри, който иска да към скачате са машини. Најдобрите сами Семрах, единствените в Дулово, втори няма и да има. Сами Семрах. Едни на милион. Сами Семрах. За братята специјално, за сами и Семрах, като тях втори няма сила, мощ и закон. Това са те братя, строят всичко, а сами са се издигнали, сами успяха на пук на вас. Вали гармина сами патрона, пак му върви по Семрах патрона. Бе не ошунен душман, не може да заборите брат ми, сами той е машина. Легендите на Дулово, мајстор, сами мајстор, Семрах патрони, името е марка сами и Семрах. Обаре думу како баре Вилеско, Сами сами и Семрах закон. Вали гармина сами патрона, пак му върви За Семрах, кариката патрона. Највеликија од сами Озурхало, Обарвало, Леле опа. а Галео Саврите Чане. Ме пандрилија на шепераве на ме. Вали гармина, најдобрите мајстори, бате сами, бате Семрах. Единствени порода си сила, мощ и всичко в едно, пак им върви О сами патрона, бе не ошунен душман. на шепераве ман. О Семрах патрона си машина. Одеси легендата на Дулово, Обаре думу како баре Вилеско. сами Семрах. најдобрите мајстори од Дулово. Да.